Прошката на ситни заповедни е напълно безмислена в сегашния си вариант. Никой обясня. Може би ви е известно, че на сирни заговезни младите отиват при по-възрастните, целуват им ръката и казват "Прощавай, еди кой си". И възрастните отговарят нещо от сорта на "Простено да ти е". Не ви ли се струва леко от номер? Хем казваш нещо силно, хем нищо не казваш. Тогава ще се зачудите. За какво е запазен обичая, ако няма смисъл? Самият обичай се е прекрасен, но по някое време нещата са се изменили. Драстично. В старите книги от 1914 Димитър Маринов описва следното. През деня младите ходят на гости на възрастните да се прощават, а вечер се случва също, когато на масата си казват тези думи, които са неизвестни и до днес. Но това означава, че има две прощавания, което няма логика. Така че остава само един вариант. Това с битите думи, което правят на трапезата, е само по-късно. То цели да покаже на другите. Да, ние говорихме. И ние сме се разбрали. Не ви интересува какви са темите. Само резултати. Тогава, как би трябвало да се прощаваме? Първо, насаме. Както са се събирали през деня. И всеки казва на другия, че му иска прошка за нещо конкретно. Примерно, скъпи дядо, прощавай, че не ти звънях цяла година. Осъзнавам, че това те е наранявало. Вече ще звъня всяка събота. Така изказано, човек от среща може да реши дали иска да ни прощава или не. Също смятам, че всеки трябва да иска прошка. Млад, възрастен, всеки греши. А с ясното изказване, че човек осъзнава грешката си и не би я повторил, се дава шанс раните да се излекуват, а не сам да се свикне с тях.